След това виждам много полиция да се намесва. Това е декември месец вече. Виждам да сте двама човека, Русица. Ще става въпрос за семейни отношения. Виждам ви като едно цяло. Отношения, казах обаче. Виждам доста нерви. Доста нерви и мисъл за бизнес. Това е декември месец. Декември виждам 5, като единия ще се зачеркне в последния момент и отново остават 4 работни места. Виждам всичко да се затваря и да се запечатва. Декември месец. От север, като леко от северозапад обаче, виждам да влизат хора, които са направо като чужда войска, така да го кажа. Виждам да се реорганизират, да се преобразуват, но виждам хора, които да влизат в Англия. Една част, северната част на Англия, ще бъде свързана с проблеми, свързани с банки. Северната част на Англия. В южната част виждам много хора. Ще стане въпрос за протести. И тук вече влияние има войната, която е от североизток. От североизток. Да, от североизток виждам да става въпрос за експлозия и за проблеми, но проблемите ще бъдат в южната част. В южната част. Правят го като предупреждение, а не като война. Защото го правят с добри чувства. Все едно искат да спрат Англия. Искат да спрат финансирането на войната на североизток от Англия. Така че до края на годината война няма да има. Няма да имате разделяне с Англия, няма да стане въпрос бързо да се прибирате. Зачерквате го. Другата година, 2025 година, ще има ли война в Англия? Много нерви. Започва изнервяне на населението. Виждам да става въпрос за две големи партии, които ще държат юздите, както се казва. Този път обаче, 2025 година, нещата ги се казва. Този път обаче, 2025 година, нещата ги започват да се държат малко агресивно. Хората от юг започват да се държат, за Англия говоря, малко агресивно. Виждам другата част, северната, да иска да е съпричастна. Съпричастна. Но виждам много болести. Изключително много болести. Виждам гробища, които ще бъдат ново създадени. Това е за северната част. Здравето на хората от северната част ще бъде много зле. Война 2025 година няма да има, но не говоря за целия период. Виждам политиците да държат населението по-скоро във въздуха, да се опитват да създават конфликти. Значи, ще го проследя по месеци. 1, 2. Война ще има ли в Англия? 1, 2, 3, 4, 5, 6. В 6-тия месец ви виждам да пътувате на юг и да стане въпрос за връщане, но временно. След това отново се връщате към Англия. 7, 8, 9. 9-тия месец. 9-тия месец виждам жена, която ще наруши връзките, нормалните дипломатични връзки. 9-тия месец. 10-тия месец ще има договор, като пакт, който се прави с щатите.
И след това виждам да се обединяват и да става въпрос за енергийна фирма, която започва да спонсорира. Ще има победа в техния парламент, свързано с решение към войната в Североизток. Значи, между 9 и 10 месец виждам да става въпрос за 3 държави, които се обединяват. Ето тогава има заплаха. Към 9-я, 10-я. Но е само заплаха за сега. 9-я, 10-я Другата месец? година. От тук нататък, да. Да.